Здравейте отново. Днес с мой приятел сме над село Белица. Този път дойдохме с помощта на автомобила. Целта на идването ни тук е да направим един обяд и да си починем преди работната седмица. Днес сме приготвили обедно меню, многостепенно. Имаме едни чудесни пържолки от бут, няколко франзелки, червен лук, няколко гъби, сърце и няколко яйца. Гроздия в програмата. Месото от бут, биологичен найлон, с период на полуразпад, неизвестен. Виждал съм, ама няма. Те пържоли, те не са дебели. Не знам дали не е сегрегация там. Дебела пържола. Докато не пипне ръката на шефа, нищо не става. Ще го завие, за да не му е студено, в найлончето, което много уважаваме, и го оставяме на камъка да втаса. Тук е нещо. Виж го. Кое? Цикала. Я, ако обичаш. Какво да направим? Нищо. Да живее найлона. Двустепенен котлон, ниско ниво, високо ниво. Естествено, месото е на високото ниво. Гъбички, лук, не се пипа и очакваме високи резултати. Масло с лук и гъби и какво? Хималайска сол. Давай тук. И това е резултатът от години опит. Хлебец с свинско месце, яйце на плоча, задушени гъби с полузадушени, полунезадушени с такова, то се вижда, лук и една сухичка пържола за разкош. Сега ще се разхвърчат меса и други подобни. О, да! Страхотна манджа. Да бяхме походили малко преди това. Уху! Алпийска флейта. Чудно. Първоначално моята идея беше да походим. Около час и половина. Да седнем и да изядем по един нудълс на върха, от който нищо не се вижда. Да, идеята на Ангел да направим тия чудеса ми харесва повече. Вкуса на хартията също е добър. И постижение, перфектно яйце. Заповядайте в нашия ресторант. Я малко се отея. О, я! Къде е сега мама да ме види? Това тук е една късна закуска, 50 мл. Ето това нещо. Овесени ядки, сухо мляко. Готино е. Кое?
Ти батерия нямаш много. Не, тя няма проблем. Ще издържи. Порич. Тя е отвесна надолу. Да, да бехме дошли 1 час по-рано. Братко, това няма как да няма калории в него. Костик. Това ще е сладко. Само, че къде го набара този шоколад? Нямаше нещо ванилика, ягоди, нещо такова, папая. Нямаше така. Не знам, не помня. Това нещо го търся сега, веднага го търся, като се прибера в нета и се закупуват количества. Това може да се пие сигурно. Питай. Надявам се, че ще успееш да го пиеш. Малко да се втаса. И така! Трябва му се добави Несквик. За цялото количество 220 грама, 256 килокалории, 34 грама въглехидрати и 18 грама протеини. Белтъци. Те даже и от солта са икономисали. На това ако сложиш една лъжица мед. Брачет. Не чук. Ма да се носи и мед. Що да не? За мен е перфектно.